Здравейте от мен, драги зрители, аз съм Стефан Върбин, а вие сте с предаването Хоризонт. Днес ще научим повече за телевизията като медия. Телевизията е телекомуникационна технология за приемане и предаване на разстояние на движеща се картина, черно-бяла или цветна, обикновено придружавана от синхронизиран звук от гледна точка на разпространението на информация, обаче телевизията е едно от средствата за масова информация. Също като радиото и телевизията изминава дълъг път на техническо усъвършенстване. Много изследователи дават своя принос за нейното развитие, докато тя заема мястото си като медия в живота на хората. Условно фазите на развитие могат да бъдат разграничени като етап на зараждане, обхаща част от 30-те години на 20-ти век, етап на формиране, втората половина на 40-те и 50-те години, етап на брутното развитие, период на зрялата телевизия. В началото на своето развитие телевизионните програми заимстват от радиото не само журналисти, но и копират в много голяма степен спецификата на по-зрялата медия. И това е съвсем естествено, тъй като към познатите ни говор, музика и звукови ефекти се прибавя само още един компонент – образът. В годините преди навлизането на видеото всички предавания са се излучвали на живо. Репортажите от мястото на събитието, коментарът на новините, постоянните водещи се раждат именно в тези години. Възможността за излъчване на програми на запис дава нова насока в усъвършенстването на телевизията. Телевизионните приемници стават все по-достъпни на домакинствата и медията трайно заема водеща позиция във всекидневието на хората. Пътят на развитие на телевизионната журналистика почти повтаря първите стъпки на радиото. В началото не е имало емисии с точно определен час и време траене, по-късно се появяват говорителите в кадър и започва излъчването на късите дневни информационни емисии. Принципът на работа е следният. През целия ден информацията се събира, пресява и обобщава, за да бъде поднесена на зрителите в рамките обикновено на 30-минутна информационна емисия. Новините заемат огромно място в телевизионната журналистическа продукция, но с тях тя съвсем не се изчерпва. Важно място в телевизионната структура имат публицистичните предавания, образователните и културни програми, но при тях вече се наблюдават и елементите на художественост. С време телевизията напредва все повече и повече и става една от най-могъщите средства за масова информация. Това беше от мен, Стефан Върбин, и бяхте с предаването Хоризонт. Довиждане и приятен ден!